Здравейте, потребители на Bbox 7, аз съм AdMine и днес с мен е Доги. Здравейте. И днес ще играем Survival Single Player. Какво съм предвидил за днес? Първо да си вземем нещата. Е, нещо хубаво си предвидил, какво да си предвидил? Очевидно, че е хубаво. Колко хубаво? Ми трябва да е много хубаво. Една пръчка не става. Взима си паршолите. А, ужасно. Това. Пъсна. Така, значи, ще си първо ще... Кой ще не трябва, не знам. Може би ще си... Не върши къщата. Ми, със това ще ме да. Доги, в момента... Да, в момента играе една версия на Minecraft 1.2.3. Най-новата. Най-новата. И много як. За съжаление, трябва да видя как да се пач на World-а. И той да е 1.2. Е, няма. Той се пачва, ама новите неща, джунглите... Да, това новите неща е не. Като ходиш да разкриваш нови местности. Или пък почваш нов свят. Нов свят до сега. Поне ти се почва нов свят ли? Да. Жалко. Поне да стигна до 15-ти епизод. Което мога да го направя още днеска. Ето и аз ако искам мога да направя 100 клипчета на Майнкрафт днеска, но ме мързи. Ей, сега. Имам само 6 клипчета на Майнкрафт за сега. На мен е това, кое клипче се пада... 6. На мен това ми е 6 на Survival, иначе... По принцип е сезон 2. Чи сезон или има при теб? Си много модерен. Не, просто... Стария World престана в лицето и... Нали? Да бе, да бе. Разбирам. Епик фейл. Добре, тия дървета не ми харесат. Сапинга. Имаме си предостатъчно дърво да си довършим къщата, но трябва да си я направя. Ари малко нов дизайн с стълбите като мод слад отгоре надолу да висят две. Трябва една. Защо ти направи копата от дърво? Така. Този пясък ще го убера. Ще го взема за мен. Така. Така. Това си взимам. Оставям ето това. 42 пясък, дали ще ми стигне, предполагам да. Ми зависи, ако искаш да правиш стъклени панели, с 42 мога да направиш бая, мога да направиш... Да, ти има подсети стъклени панели. 7 по 16, но сам мързи, я смятам. Ти има подсети си направя стъклени панели. Мърси, Доги. Няма защо. Това на телефон ти звъни. Ало. Ми... Този търч ще го бъра. Така. Добре. Значи... За сега това е добре. Стъклото ще си го взема. Так.
така. Тук е торч, тук е един. Ох, колко дюбки. Ох, колко дюбки. Здравей, крава, как си днес? Много се уважаваме. Крава, ева, мади. Не ми се допи, крава. Слушай, крава. И така. Така, дълги. Така, дълги. Обеде, важен разговор. Важен разговор. Много важен разговор. Просто, значи, начин как го... Изключително важен разговор. Значи, няма причина да се запиши в микрофон. Няма как. Там трябва мълчи. Сутка, нали ти пратих картинката на тази да го правя? Да. Сега правил най-голямата желязната сграда горе. Тук може да сложи картинка на това, което правиш. Може. Ма не дай. Добре. Само заради доби няма да сложи картинка. Ние, че много се изкушавам. Но... Хайде, хайде. Мамка. Така. Колко си взема 8, а тук има 1, 2, 3, 4, 5. Дърт. 6, 7, 10. Така, значи, това така. Хайде, яде. Хайде, сид. Бъдете добри, паднете, моля ви. Хайде. Ще заплачеш нещо. А? Лей, лей само да не се раздърве. Хайде, бе. Е, падна. Лежите. Супер. Скок, скок, скок. Така. Сега седем. Откъде? Колко си по 22? Стъкни поне как се прави? Какво? Това как се прави? А, там стъкни поне ли? 6 стъкла слагаш. А, да, мерси. Опа, колко ми мерси за хубавата идея, дози. Всеки ти бил ще сети, че е по-хубаво, така си направиш така. Но то си зависи и какво правиш. Какво правиш, примерно нещо, където стъклата не са, нямат функция само на прозорци, но и на градивни елементи, като стена, примерно, тогава ще правиш другите глупости. Това, което го трябва да бъдеш с стъклата. Или както са на английски... Не, не са. Бях тук има някакви овцелеци, ход и едето тръбичка. Майка ви стара. Тази тръба за тебе. Мръсници. Трябва да стане ден, че се нервирам. И трябва да разбера как се, откъде и как се правят тия новите отварички, като ги метнеш на земята и пускат експириенс. Това е верно, чудно. Трябва да видиш някакво ключ. Е, обвиес ли трябва да го направя? Да. Да.
Добре, останаха ми 4 glass paint. Тази врата се бъгнала, мамко. Дай бе glass paint, верно да. Да. Омонтил. Он един глек с дратки. Интересен. Последен си ми да ти излезе. Интересен. Ми, не. Не е чак интересен. Аз го гледам, мисля лига филм е, обаче аз го гледам, защото има sci-fi елементи. Вампирчета, върклачета и така нататък. Не, че върклачета са много върклати и вампирите са много вампири. Защото вампирите с драчен умират на светлина, а блещукът. Все едно целите с брилянтин са с такова с някакви такива блещукащи глупости направени с... Избрахме ми как сега. И умират нали на слънце, което е много така странно. Много интересно. Върклачите не са върклаци, а са големи вълци. И са индианци предимно, някакви. И че изчакам за последен филм да го изгледам и това е. Защото не искам да си губя времето да чета някакви лигави книжки. Особено пари да дам пари за книжките, няма да стане. Не. Мисля, аз мога да ги взема от някакъв. Това е абсурд, но не искам. Дълги такива неща няма. А? Тебе такива неща няма да си купиш. О, никой не я дам пари за драч. Bitch, please. Това за мен не е стойност на литература. Да, еми това си го направих. Напри си къща с новите лампи и си ги вържиш сред столни. Аз съм... При... новите лампи тук не трябва гостол. А трябва да си лампи тук. За какво ти е портал? За гостол? Не бе, не Goldstone лампите бе, Redstone лампите. Да се правят само с Redstone, нали? Не, трябва ти Goldstone. Ах, как теме? Трябва ти Goldstone и покрай Goldstone слагаш... Redstone, 4. Еми, знаех бе, не знаех. Вече знаеш. Още едно ново нещо, което знаеш. Да. Къща си направих прилично добре. Да. Казвам прилично. Няма ли да в клипа си да честитиш празника на България? Ааа, да. Верно. Верно, че днес е 3 март. Е, че си празник на всички българи. Какво е станало на 3 март? Е, тоги никой не знае какво е станало на 3 март. Кажи ни, защото никой не знае какво е станало. Това е станало да? Кажи, защото не дам. Подписан е Сан-Стефанският мирен договор, с който България е станала самостоятелна държава не под властта на Отоманската империя. Доги трябва да е така най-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 най
интересува. Това не е най-важно. Така, значи... Аз ще оставя тук... Няма ги, ще ги ставя тук... Без пържа. Ще се взема... Дърво. Едно дърво печеше един итем, нали? Една дъщица ли? Да. Един айтем. Не, айтем и малко. Значи една пържа още ми пече. Така. И в остатъка на епизода отидем от парка. Така.
Следователно ще се направя... Йоги, кога можем да очакваме клипчета от теб? Какви клипчета? Майнкрафт клипчета. Ми, аз качих Майнкрафт клипче при няколко дни. Да, верно. Когато, нали, се чувствам на кеф, ще правя още Майнкрафт клипчета. Хубаво е, ми най-вероятно днеска, като 3 марта нещо ще е бъцнал. Добре, да и така. Честитиш на българите. А, разбира се, разбира се. Радо, нали, спомнеш, че каза... В специален случай се пуска радиото. Едва ли ще сети да го пусне днес? Все так. Какъвто е келеш? Не знам, не знам. Не говори работа. Чакасам по 1.8. Е, сега. Най-важната негова работа си. Айра... Чакай. Чакай, чакай, чакай. Това май... Омага бе, ето какво е станало. Ако си спомням правилно, в един от старите ми епизоди си купах мината. И стигнах до Bedrock. И нещо се е бъднало сега и... Мината ми се не е сейфала. И... дано да не е вярно. Да, това е същия кол, който намерих. Когато... Да, и сеща ми на кой епизод това. Това е на втори епизод. С участието на Деймурка. Чисто. Чисто подробно си даже се сещаш. Кое е какво, що е. Мене, ако ме питаш какво съм говорил в някои от влоговете, ми ще не мога ти кажа, защото не помня. Еми, аз в принцип така не помня. Такива неща... Като се замисля. You got to think. Оха, колко. Поне един стак. Не, без базик, за сега само 30 на колко. Еволата. Сега ще вие колко ще ви скарам. Да, горе-долу един стък. Долу-горе. Сега са почти... Да, направо 50. Кирката не също. 54. Мога вече един стак. Има и още колбац. Само на едно место съм намерил. Сега ще кажа само добре, това си колко ще кажа колко. The fuck? Че един френд правих и глупости ми влязъл в компа и сега ми се отваря DVD-то и викам какво стато. Какво прави? Отвори ми си DVD-то. Как така? Моя долги си. Добре, долги имах.
Не ли така дори? С компютъра. А компютър е добре. Защо не прави някакви проверки, смисъл, ще прави. Това се пробва да те изкара за компютър. А, не. Нищо още добре, нещо там се проверява. Само ме стресна, като ми твори диска. Да, бе. I was like, what the fuck? And he was like, huh. He was like, chill. It's okay. Ох, още кол. Трябва да... Why? Ще си рестартирам компютър. Защото трябва... Чао. Айде. Да, доги затвори. Добре, значи убираме този кол. И спираме компютър. Стига за днес. Много кол, много нещо. Аз съм доволен, че намерих кол. Този материал е много важен. Абсолютно важен. О, да. О, е. Може да кажа, това е края на епизода. Хубаво. Предполагам, че по-много. А, не. Да се уважавам. Мистер Айрон, да се уважавам. И явно няма повече, довиждане и това беше от мен.